Балдъза ООД представя Ваню Дребния, Кътю Кацарина, Любен, Любеница, Теменушка магазинерката и Супер Аспирин в епизод 3 на сериала. В миналия епизод Кътю Кацарина разбра, че освен своите приятели, той е сложил и себе си в една къща. После всичките тръгнаха да мислят какво е станало с тях. Обаче някои избягаха. В къщата останаха само Любеница и Супер Аспирин. Те казаха на Кътю, че другите са избягали и заедно тръгнаха към една шахта на приключения. Ей, накъде ме водите? При другите. Ма те какво ми дадат през тази шахта, бе? Да се освободим. Ала, искате ли млекце от мене, бе? Че нищо не казвате. Тук е много тесно. Ей, виж, там има някаква светлина. Айде избегаме по-бързо. Айде. Ще да стана тъмно. Ей, избегахме ли? Да. Чакай малко, че не намирам тук едно. Ей, маче никой ни гони, ей! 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 Къде сте, дружки? Ето ни. Видях. Абе, чакай. Ние сме навънка на шахтата. Верно, бе. Ой, тъката, бе. Ви гоним, вие пъти. Чакай, тук пак сме в шахтата явно. Виж, идва някой. Здравейте, здравейте. Здрасти. Здравейте. Тук ли е конкурса за красота, да ни кажете? Ами, извинете, но това е шахтата. Добре, бе, ние тук се учим от една година и... верно е, май ще трябваше от другата шахта. Айде да избегаме. Айде, ла! Откачал. Трябва некъв ме видей. Тати! Ей! Айде, трябва майче трябва да се покатериме. И аз, айде. Приятели! Ето ги! Какво правите тук? Търсиме толкова време. Вие най-накрая се озовавате в другия край на шахтата. Това шахта е, не виждате ли, че в момента сме в туалетната на нашата... Заключена къща! Тя маче беше затворена, ама нищо. Добре. И какво са? Има някакъв проблем явно. А що избягахте от нас? За да избегаме от тебе. А другите що не избягаха? Защото сме верни приятели. Така, верни сме ти. И моят план пак ще се задейства. Да излизаме обаче от кинеса. Айди! Знаете ли, все повече мисля, че това е глупава идея за тази... Затворена къща! Да. Айде. Само да питам нещо, Кътю. Защо като Ваню е първи в надписите на филма, а ти уж си главният герой за сега? Мъчи ма! Не виждаш ли, че сме
затворена къща. Виждам.